Така, това е пак там, където се намирам, където е долу за 3 дни, хотелски комплекс и смена в Девин. Много газарско, много хубаво место, известно с перфектни спа процедури. Пожелавам на всички да дойдете да го видите. Това е моят апартамент горе, 305. Чудесно местенце. Бях преди малко на басейна. Сега пак в смисъл на вътрешния басейн. Водата на външния беше много хладна тия дни. И да влезе човека в нея. Ето вътрешния двор на басейна. От тук може да се мине към нагоре към самостоятелните хижи. Прекрасно място за отдих. Ето го и басейна, в който смятам да се пусна утре. Защото днес водичката е доста хладна. Водата е доста хладна. По време на пътуването ми от София имаше много облаци. Така че не смея да се пусна, докато тази, която е във вътрешния басейн, е отопляема. Има 2-3 джакузита, дрън, разни други щуроти. Въобще хубаво местенце за отморе, стига да спориш с време и да прежалиш добри парички.